лепше не видал го, даж ба лепше не познал го. Темно беше, не видал го, даж ба лепше не познал го. Нали беше Иван Йовчов, па премина през дворове. Нали беше Иван Йовчов, па премина през дворове. Па отиде в Балкана, па отсече два осена. Па отиде в Балкана, сече два осена. Па на кладе я се догам, па припече макаловен. Па на кладе я се догам, па припече макаловен. Па засвири сме декавал, като свири проговаря. Па засвири сме декавал, като свири проговаря. Коя мома и бене мане, ка дойде да се любим. Коя мома и бене мане, ка дойде да се любим. Бела ратка и бене ма, два снея да се любим. Бела ратка и бене ма, два снея да се любим. Още един път да ги аплодираме за това тяхно участие. Аз им връчвам грамота за тяхното участие и им желая още много, много успехи, да бъдат живи и здрави и пак да ни гостуват. Аз мисля, че по-енергичен човек от Данчо едва ли има. Просто този човек, не знам, трябва да го носите на ръце. И наистина дано да продължи нашето приятелство. Искрено се надявам. Да. Живи и здрави бъдете всички.